Петя! Петя! Удариха камерата. Петя, кой удари камерата? Полицаи. Работи. Петя! И тя въпреки всичко работи. Къде сте сега? Къде сте сега? Сега сме до Кристал, вече сме до Еврофутбола тук пред Кристал. До кое е? Полското, чешкото. Предиха един човек пред един магазин без, ма наистина нищо не им направи. Не знам какво. Не знам. Посегнаха, както виждате, и на камерата. Аз не мога, това вече съвсем Тук беше само нашата камера, не знам на какво им пречихме толкова. Биеха един човек, който наистина го хванаха пред магазина и го прибиха, просто не мога да ги разбера. Той дори не е от протест там човек, сигурно.